Здравейте, уважаеми зрители на БНТ! Надявам се знаете, че днес е Международният ден на искреността. Той ли? Той ми! Вдигаме на здравите с голо мохито и развързваме езиците. Черпим се в името на тази авангардна госпожа, благодарение на която всякакъв вид честни и залюхани смутаняци са се прощавали с работното си място, повишението, сделката, ролята, брака, в някои случаи дори с живота си. Искреността се ражда в българско село и като малко момиченце всички много я обичат. Коментари от рода на "Дядо, много си глупав" или "Прическата ти е много грозна, лельо" остават в рамките на забавното и всички я намират за много сладичка. С годините обаче нещата се променят. В училище приятелите на искреността започват да избягват, защото ги кара да се чувстват странно. След като завършва образованието си, искреността започва да работи в местна медия и вярва, че може да промени света. Малко повече от месец след назначението си обаче е уволнена, защото не е достатъчно гъвкава. Истината е най-добра, обаче никой не я възприема така добре. Решава да се отдаде на другата си страст – модата. Стартира малък бизнес за етична мода, но бързо фалира, тъй като в съседния на нея магазин продават 100% кашмир на половината от нейната цена. Някъде по това време искреността изчезва. Тя е в неизвестност вече повече от 40 години, а за да я почетат, нейни съседи обявяват днешния ден за денят на искреността. По-късно той става и международен. По традиция на този ден всеки трябва да се изправи пред предизвикателството да каже поне една истина. Какво ще да стане, ако хората казваха истината? Няма да е добре. Няма да е добре, май. Те има моменти, когато по-добре е да не казваш истината, сякаш. Няма да се обичат напълно. Ще стане интересно. Щеше да стане, може би, малко по-лесен живот. Най-вероятно първо ще стане Трета световна война и после всички ще бъдем по-добри. Няма искреност. Ако трябва да изберем един ден, в който да казваме само истината, кой би бил той? Сряда, защото е по средата. Истината винаги има две лица. Някой уикенд ще е сигурно. Неделя. Всяка неделя. За да отпразнуваме денят на искреността, днес от ЮНЕСКО призовават най-накрая да се обадим на шефа и да му кажем: "Шефе, ти си голям!" Стоп! Благодаря. Аз това с истината май си го въобразих. Всичко, което казахме до тук, не е вярно, защото днес е Международният ден на шегата. Просто се пошегувах. Или пък не. Абе, добре, че е шегата, че да си кажем истината. If you're not honest, then you can deal with the truth. If you're not honest, then you are always like walking on quicksand.